Stonehard Premier by Oximo, висшата лига на строителите, представя Синерга премиум комплекс, разположен в столичния квартал Младост. Новият жилищен комплекс граничи с булевард Александър Малинов на север и с живописен парк на юг. Именно тази симбиоза вдъхновява името на проекта, който съчетава спокойствието на природата и динамиката на градската среда. Аз съм Никола Стоянов Джуниор от Stonehard Premier и днес ви представям комплекс, който подбрахме за нашите клиенти заради сигурността, която носи инвестицията в проект, реализиран от доказан екип с множество успешно завършени сгради зад гърба си. Впечатлива е архитектурната концепция, поставяща акцент върху комфорта и сигурността на бъдещите жители. Архитект на проекта е Виктория Йончева в партньорство с архитект Пламен Младенов Мирянов, имена, които стоят зад едни от знаковите сгради в столицата. Сред отличителните предимства на проекта е неговата локация, на крачки от метростанция Александър Малинов и до едноименния булевард, който е сред основните пътни артерии на столицата. Кварталът е отлично уреден с изградена инфраструктура, което дава бърз и лесен достъп до училища, детски градини, супермаркети и пазари, фитнеси и разнообразни кафенета и ресторанти. Благодарение на стратегическата локация и доказаните инвеститори зад проекта, Синерга предизвиква сериозен интерес още от самото начало. В момента можем да предложим лимитиран брой двустайни апартаменти, както и разнообразие от тристайни и четиристайни жилища. Като с наближаване на планирания Акт 16 в края на 2027 година, наличностите намаляват, докато цените се покачват. Благодарение на богатия опит на екипа в проектирането на жилищни пространства, в архитектурата концепция на сградата са умело заложени нуждите и очакванията на бъдещите обитатели. Над 90% от апартаментите са с южно изложение, а на всеки етаж е представена селекция от 7 различни жилищни разпределения, които разкриват впечатляващи гледки към Витоша. Сега нека ви отведа на разходка из вътрешността на сградата. Фоайетата и коридорите са просторни, изпълнени с настилки от гранитогрес и естествен камък. Интериорният проект е допълнен от декоративно осветление, което подчертава архитектурните линии и създава усещане за елегантност още от самия вход. Придвижването в сградата е удобно и безшумно, благодарение на 3 високоскоростни асансьора, които осигуряват бърз достъп до всички нива. За паркирането са предвидени 2 подземни нива с просторни самостоятелни гаражи. Достъпът е лесен, с удобни рампи и достатъчно място за маневриране. Предвидена е възможност за инсталиране на зарядни станции за електромобили, както и директна връзка към жилищните етажи чрез асансьорите в сградата. Сред технологичните решения се открояват също монолитна стоманобетонна конструкция, проектирана и изпълнена по най-съвременни стандарти за дълготрайност и устойчивост. Керамични блокове Wienerberger Poroterm 25 за външните стени с отлични топло- и шумоизолационни устройства и най-висока степен на пожарозащита. Комбинация от Wienerberger Poroterm 12 и гипс картон Knauf за вътрешните предградни стени. Окачена вентилируема фасада с широкоформатни керамични плочи и алуминиеви композитни панели. 15 см минерална вата за топлоизолация, гарантиращи висока енергийна ефективност, оптимален комфорт през всички сезони и намалени разходи за енергия. Висок клас алуминиева дограма с трислоен стъклопакет. Централно отопление на ТЕЦ, постоянен комфорт и оптимизирани разходи през зимата. ВиК инсталации с полипропиленови тръби, устойчивост на високи температури и налягане. Постоянно видеонаблюдение и контрол на достъпа. Възможност за интеграция с Smart Home решения. Аз съм Никола Стоянов Джуниор от Stonehard Premier, висшата лига на строителите, и днес ви представих Синерга премиум комплекс, проект с вдъхновяваща архитектура и комфортни апартаменти в квартал Младост. За повече информация може да разгледате сайта sinergaoximo.bg или да се свържете с нас на телефон +3592 403 8226. Можете да посетите и нашия офис на булевард Черни връх 51Г, където с моите колеги ще ви разкажем още за този жилищен комплекс и ще ви представим свободните апартаменти за продажба в него. Очакваме ви!